Хора, днес ще играем Standoff 2 с малкия ми брат. В смисъл, профила е негов, но да. Просто видеото се казва играя Standoff 2 с големия ми брат. Да, и надяваме се да стане това видео много хубаво. Да не забравяйте да оставите по един лайк на видеото и да се абонирате за канала с камбанката. Задължително. Сега чакам да ми се оправи и моя акаунт. И почваме да играем. Ще играем една игра. Една. И другата седмица очаквайте епизод 2 от 6 часа. Така, приеми. Повярвай, Васко, дам ти телефона. Мерси. Така. Не забравяйте да се абонирате за камбанката. Да, както чухте, брат ми, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Той не се започнало, ама аз... Аз играм сега. Не мога да ги оцеля. Това ме опи. Нали? Да. Добре, чакай. Кое да се премете с двете оръжия? И убиха мене, Васи. Чакай. О, Убивам се карта. добре, буди. Дет. Аз не знам какво правя. Убиха ме. Седя. На мен ми прекъсва, бате. На мене не ми прекъсва. Защото имам iPhone 11. Дет? Да, дет. Дет. О, не. Тук може. Така, дет. О, убиха. What? Мислех, че е от мен. Хаха, това ме покил. Това. Убих го. What? За мене? What the f... Опа. Ще я се спусна пред хората, ще я кажа някаква глупост. Дет. Браво. Мерси, че го уби. По него убих. Да, браво. Мерси. Аз съм 8 кила. Колко кила си? 10. 2. Браво. Нищо. Но те ни водят. Нали? Те са 34. 35. Така ще Да ни убият. И тогава са малко. What? Хора, аз ще взема да играя малко от брат на телефона, да му покажа кой си искате про на благодаря. Standoff 2. Окей, да. Игнорирайте думите, кои съм казал. Дет? Thank you. На кой там? Дед.
Горе. Да. Аз го убих. Убиха ме. Чечи, аз ще ти играм на телефона и ги убивам всичките. What? О, това много гадно оръжие, хората видяха. Ще си взема моето оръжие. Къде е? Ето го. Ето го. Снайпера. А не то снайпер, бе. Кой? Ето го. What? Добре, дед. Убиха ме. Нищо. Не забравяйте да се абонирате за камбанката и да лайкнете видеото. Правят ми малко не мога да говоря хора, игнорирайте. Взимам лист. Добре, дед. Добре сме за сега. Видеото. Ти направихте 15 кила. Браво, бе. Аз ти направих много. 9. Не е много. Аз съм вече 10. Искаш да видя как те искаш да видя What? как ще те... Мали, лезна ми картата. I'm sorry. Чечи ще взема снайпер. I'm really sorry. Чули? Окей. Взех си снайпер. Окей. What? Ауч. Това заболя. Ауч! What? Хора, само се показвам и те направо ме пребиват. Чечи. Маха. С един удар те убиват. Лицата. Маха. О, зад мене. Загубихме хора. Не. Поне ти направих. Да, загубихме. Това беше за днес. Надявам се да ви е харесало. Да сме ви докоснали по някакъв начин. Така. Ми даде. Добре. И да, хора, това беше от днес къщото видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото. И да, това е, което да ви кажа. Бъдете здрави, пазете се. Да, това е, хора. Това беше всичко от нас. 1, 2, 3. Чао!